Кумът, как се казва кумът? От втория етаж. Пробваха от входната врата отвън да отворят с щанги, но успяха да отворят. Но категорично изстрели имало. Така ми каза жената, която живее до тях. Тя го е чула. Тоест кума пръв е намерил телата, така? Да. Той влезе през втория етаж, се спусна с въже, тъй като вратата... И през терасата ли През влезе? терасата, да. Половин час вратата не може да се отвори. И след това полицията я разбили. Ние я разбихме. Вие разбили. В смисъл мъжете, които бяха трима мъже. Един отвътре и двама отвън. Къде са А били? той В като ги е хола ли намерил, са били? тогава са разбили вратата, така ли? Да, той отвътре беше. И я разкажете това, че ние се включихме. Какво казвате? Кума се спусна от втория етаж с въже, тъй като от външната страна не можаха да разбият вратата. Виждаше се, че има ключ вътре. Че вратата е заключена отвън. Отвътре.